който е решил да дойде тази вечер и вярвам да бъдем благословени, да имаме хубаво време. Понеже времето с Бога е прекрасно време и тези няколко часове, където ще прекараме заедно с Бога, вярвам да ни благослови Христос. Вече разбрахте за събранието ни. Почваме по-рано, защото трябва да свършваме по-рано. Трябва да свършваме. Важното е, ние се събираме по случай, е така както за рождените ни дни. Някои празнуват рождения си ден, ако пада петък, той го прави в събота, за да го празнува както трябва. Не за да може да направи това, което не желая да го направи. Тук ние не така, ние всяка година се събираме на 24-та, срещу 25-ти, но пък тази година е по този начин. Събираме се по-рано, защото има забрани, така Бог ни благослови. Благословен е Господ, вярвам. Радвам се за всеки един, който е тук, който е дошъл. Радвам се за всички абсолютно. Вярвайте, че радостта на Бога е още по-голяма. Господ вижда повече в сърцето на човека, отколкото, казах за рождените дни. Ние ги правим, когато ни е удобно. Христос вижда в сърцата ни, че ние желаем да празнуваме празника и на основание на нашата вяра, на нашето желание Господ ще ни благослови, ще ни помогне Господ. Алелуя! И нека този празник да дойде във всеки дом и във всяко семейство да дойде. Всеки ден да имаме празник с Бога, всеки ден. Да знаем когато се молим, когато сме в присъствието на Бога. И това е Господ, който желая да има празник всеки ден във всеки дом. Бог да ви благослови. Радвам се за тишината, радвам се за всеки един, който е тук. Бог да ви благослови. Вълнувам се и ако стресвам нещо така, вярвайте, че е нормално. Можем да ставаме и започваме с молитва, понеже всичко с молитва и молба, всичко това е вярата, това е убеждението ми, защото всичко с молитва и молба. Алелуя! Святи Боже, ние вярваме Христос, че Ти дойде на земята, Създателю, взе човешки образ, станал си подобен на нас, Христос, и ние сме Ти благодарни за това, че дойде на земята, за да имаме живот чрез Тебе, Създателю. Уроди се по плът, Господи, за да им показваш правия и живия път, Създателю. И ние сме Ти благодарни за това, че взе върху себе си човешки образ, дойде на земята, роди се като човек, Създателю, понеже Ти си Бог и Ти си 100% човек, Господи, понеже се роди по този начин. За да имаме живот, всеки, който вярва в Тебе, да имаме живот, святи и срадващи. Тази вечер моля Те за всеки един тук на това място. Да сме свободни, да Те хвалим, да Ти издигаме, без да се срамуваме, без да се притесняваме. Да издигаме Твоето свято име, Господи. Моля Те тази вечер, ако има хора, които са със сърце съкрушени, които имат проблеми, Господи, понеже ние всички имаме нужда от Тебе. Моля Те тази вечер да си тръгваме благословени и изпълнени с Твоя дух, с Твоята сила вечни. Моля Те, служи тази радост в сърцето на всички нас. Да разбираме, да знаем, че Ти дойде на земята заради нас, Господи, понеже толкова много ни обичаш и дойде на земята. Ти казваш, че даде сам живота си вечни и ние сме Ти благодарни за това, че ни доведе при себе си, доведе ни в Твоя дом, в Твоето присъствие, за да ни спасиш, Отче, на славата и на силите. Благословен да е Твоето свято и всемогъщо име Христос. Алелуя!
Хайде да отдаваме слава на Христос. Дайте ми слава. И още тази вечер да се радвайте, защото Христос заслужава. И сега ме дел. Алелуя! Алелуя! Можем ли да ръкопляснем отново? Алелуя! Алелуя! Не спирайте, докато не се почва. Алелуя! Слава Христос! Алелуя! Благословен да е тялото и на Христос! Алелуя! Oh,
бъде. Let's go.
Budvar 89, Майстър Туте Христос, Тебе обогослови ко святого. Халелуя! Слава! Thank you.
като зиза някой навънка, истина и да се пази и тишина, да не прави някой бега, така да не спират, така че Бог да ви благослови. Нали, празненство е, празнуваме Рождество Христово и имаме тук няколко неща, които ще направим. Нашите деца имат стихове, нашите малки момичета имат танци. Два танца. Два. Песни. И така. И почваме с нашите деца. Иван е кой се занимава с децата. Могат да... Айде децата да казва стихчетата. Добре. Алелуя. Вярвам да не се тръгвам от тук, от това място. Празни
да си тръгне благословени и изпълнени с Твоя дух, с Твоята сила, Боже мой! След това ще ни бъде малко така, ако сме спряни, няма да е добре. Бог да ни благослови. Рете на нашите деца. Аз ли? Айде.
Що поемо
толкова земен, Бог му прошепва, ти си потребен. Амин, честито Рождество, Христо. Исус е най-прекрасно име на земята. От всяка реч по-слав от този очи, в него има пълно изцеление, той им дава мир, покой да мин, честито Рождество, Христо. Ето пак Рождество Христо. Славим ние сега Христа, Спасителя, поклон ти прави цялата земя. Вижте. Вижте как създата бяла на една кошара спря. Лезли вътре мъдреци, светаваца, малкия Христос. Въпи две небето от звезда се озарил. На Йосеф и Мария свято чедо се родил. Исус чрез и Сина Господен и стана Той Спасител народа. Чисто Рождество Христо. Ешла Господ наш, колко е превъзходно името ти по цялата земя. Ти остави над небесата славата си и се роди за нас на света. Честито Рождество Христо. Чудеса. В небето с пълна мощ грее ярката звезда. Честито Рождество Христо! Чудна славна свята нощ, небесна светлина. Чудна славна свята нощ, небесна светлина. И ето ангелски песни се чуват по цялата земя. Слава, слава до века, Исус роди се на света. Честито Рождество Христо! Ето са ти детски кара.
свещен цар. Тъй на грешни и смъртни спас на Господар и Господар. Браво! Исус не се роди и от сърце ни дари. От сърцето се обичаме и на делото наричаме Амин. Брати и сестри, които тази вечер са тук на това място, да бъдем благословени, докоснати, алелуя, от Тебе, от Твоята ръка, от Твоята сила, вечни, алелуя, алелуя. Слава Христос! Алелуя! Боже благословен да си! Ела, святи душе, тази вечер те моля да дойдеш при всеки един от нас с твоята божествена сила да ни помогнеш, да ни благословиш тази вечер. Алелуя!
Това е Люси. Подайте цялата слава на Исус Христос.
Господът ти благослови да те пази с цялото ти семейство, с целият ти дом, за това, че за това решение да следваш пътят на святия и Самовище Христос. Алелуя! Добре, хайде да ставаме горе малко, да се радваме. Алелуя! Алелуя! Пожелавам този ден, хубавия ден да дойде във всеки дом и във всяко семейство. Христос е хубавия ден. Той е Господар на деня, на месеца, на седмицата, на годината и на вечността. Той е Господар, така че Бог да ни благослови. Алелуя! Алелуя! Хайде да даваме слава на Христос! Алелуя, Боже, подаваме ти слава. Алелуя, алелуя. Алелуя!
Има танци, виж как са се приготвили наши момичета. Господ да ги благослови. Алелуя! Бъдете благословени. Алелуя!
Може ли човек да ограничи Бог и да определи точно каква музика харесва? Не ли е създал Бог различна, за да се наслаждава на красотата на нашите хваления, независимо от стила им? Щом Господ Бог я каза в славето си, хвалете Господа всички народи, възхвалявайте го всички племена. Амин. Какво повече от това? Нека се замислим. Yes.
закажи ми на небесната пля. Thank you.
въпросите ще бъдат отправени, можем да седнем. И всеки един, който знае въпроса, ясно и силно да отговаря, а Лазар ще бъде наблюдателен с Нада. А така Лазар ще казва стиха, ще задава въпроса, а вие да бъдете наблюдателни. Амин. Виждане да дадете подарите само при нашия хора. Отговаряме. Благословен е Христос. Господ дойде за да умре за греховете ни. Но в Филипяни се казва, че той не счете за нужно равенството си с Бога, а дойде тук на земята, и то не в животински образ, а в човешки. За да умре за нас. Значи той се е родил в човешки образ. Ние знаем, Господ няма начало, няма край. Но ние честваме неговото идване, брати и сестри. Той не е на 2000 и на 2020 години, но ние честваме, че то толкова време горе-долу приблизително е дошло на земята. Е счетал за нужно, че ние хората не можем сами по себе си да изкупим греховете си. И то няма как да угодиш на Господа чрез делата си. Само по един единствен начин може. И то чрез вяра. Защото Господ това иска сърцето ви да бъде привлечено към Него. Ние сега с моята съпруга сме подготвили някои въпроси, но преди всичко за тях трябва да има и награда. Така, тук имаме не парфюм и дезоранти, да не очаквате нещо такова. Имаме едни хубави рамки, но по-хубавото в тях е, че има едни стихове, изкарани от нас, нали? Тези стихове много са работили лично в моя и на семейството ми живота. Наистина това са отличните ми архиви, където съм се запазвал. И вярвам, че когато някой от вас отговори правилно, значи всички знаете Библията, ще ви благословя не с плътския рамката или с парафюма, а ще ви благословя с това слово, да стои през новата година пред вас. Амин. И да ви благославя да работи в живота ви, както работил в моя. Амин, Ева. Така. И точно хванах най-хубавия. Не знам за какво, ама аз много обичам. Защото аз знам мислите, които мисля за вас. Казва Господ, мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Уоу. Така, въпросите не са трудни, ама не са много лесни. Нещо средно. Мислим, че всички знаете къде се роди Исус, нали? Къде се роди Исус? Благодаря, ама това не е въпрос. Въпрос е, кой знае какво означава Витлеем? Дом на хляб. Знаех, че сестра Сашка ще отговори. Господ ми е свидетел. Заповядай, сестра Сашка, да си вземеш майче по-скоро, ти не си ми сестра. Да? Господ благослови. Така, втория въпрос е, как се казват мъдреците, които са дошли да принесат дарове на Господа? Някой знае ли имената им? Мъдреците. Нямат имена, така е.
Майка ти. Не са хитро. Малко е подвеждащ на въпрос, нали, да ми се дяват. След като Исус се е родил, след раждането имала такава лука, защото тези младенци не са отишли да известят, нали, на Ирод, че къде е Исус, и са убили всички деца. И заради това Господ говори на Йосиф да избягат в друга страна. Та въпрос е, някой знае ли в коя страна от Израел бягат? Браво! Заповядай, чакай първо да го зададем това. Здравей, мир на теб и мир на дома ти. И мир на всичко, що имаш, братко. Добре, чичоцеци. На колко години Исус е влезнал в храма и са го забравили майка му и баща? На колко? На колко години? Горе! Горе! На колко че беше? Айде, лачи, чоцеци! Да, знаеш, че ние сме фамилия, така хората, че се съмняваме. Благословен да бъде оня, който уповава на Господа и чието упование е Господа. Амин! Да те благослови, чоцеци, с този сил да работи в живота. Да, сила си. Тук има лайк да гледам според като ми е тук да не се оплакваш. Алелуя! Всички знаем за живота на Христос от Библията, но ние знаем от конкретно няколко писания. Някой може да избори Евангелията, в които се говори за живота на Исус. Те са четири. Трудни ли са? Добре. Джокер от приятел. Добре. Преди няколко дена пасторът е говори едно слово за Ной. Когато в потопа влизат той и още колко хора влизат с него. Някой спомня ли си словото? Точно миналата си. Да, ама колко хора? Кой е казал 8 души той? Кой? Е, сестра Сашка, да е не, не, некой отзади, зад Леля Сашка си. А, Леля Нушка! Леля Нушка ли си? Айде от тиме тази. Паде фамилия, паде. Не, паде. Да се знае. Добре тогава. Кой разделя на две морето при Моисей? При Моисей. Исус. Господ всъщност, нали Господ? Деля морето, за да мине. Господ да те благослови, да те опази, да те осияе с лицето си, на тебе да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си на тебе и да ти даде мина мир, Бог. Амин. Така, знаете, че Херкулес е най-силен, нали, в света. Митология, нали? А в Библията всичко идва от Библията. Някой знае ли кой е най-силният мъж в Библията? Самсон. Кой не ми е фамилия? Емо не ми е фамилия. Ама ми е смърт, само да кажа. Я го прочити, брат, да видим. Ако Господ те изгради дома, те да има се фил, заради да го слуга. Така е, брат. Добре, преди да почнат апостолите, учениците да следват Исус, някой знае ли какви са били преди това по професия, какво са правили? Братовчета. Ето са, братовчета. Ето, не лайк. Васа.
Алелуя, благодарим много си всички. Така останах още 15-20 ранки тук. Останаха само още 4. Така. Христос, след като е проповядвал през целия ден, той е излизал на едно специално място извън Йерусалим и там се е молил на това място. Как се казва? Той е там Гециманската градина, пак е хълм с е нещо. И той не ми е фамилия. Елеонски хълм се е казал. Казал ли? Добре, дай на него. Дай на него, Нара. Миглена обови хандата благослови го тут. Нада, дай една на Ник. Че, извинявай, ба, не съм чул, чул съм само хълм. Дай на Зразко, дай на Мочин. Раде, Зара, и стикава. Както съм ви казвал, по принцип света обича да имитира Библията. И Демет от Анди и Васено Дявол имитатор, да го знаете. Също преди две седмици, ако не се лъжа, бах пастор е говорил за Гедеон. Така. Гедеон побеждава една мадиянска армия от около 200 000 души. Някой знае ли с колко войни той е победил тази 200 000 армия? С няколко стотин. 300, брат. Кажа силно. 300. 300 израелтяни, не спартанци, брат. Благодаря Богу Сам. И интересното е, защото това се е случило преди 3000 години, а спартянците преди 1000, така че, както ви казвам, нали? Има разлика. Я вас опитвам да имитирам, а нищо не става. Така... Добре, това е последния въпрос и той пак е свързан с, така, с Христос малко преди мене. А този стих много е работил в моя живот да търся Господа наистина. Сине мой, внимавай на думите ми, приклони ухо към беседите ми, да не се отдалечи от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тия, които ги намират и здраве за цялата им снага. Един проповедник ми казал, че това е предписанието за лекарството, което е Библията. Така, някой знае ли как се казва майката на Йоан Кръстител? Елисавета. Сега кой ще бъде от там? Трима са, повече са скрива. Ебе, имам един подарък. Задай въпроса отново и кой пръв се обажи на него му бъде. Добре. Сега всички са. Ама бързо. Само тримата на слова. Колко евангелия има в Библията? Е, стига да се чувам. Колко евангелия има в Библията? Тук е 12 дом. Не са 12. Четри! Какво означава Емануил? Бог с нас. Е, добре, да ви взимате подаръци. Какво писате? Оставете за хората, бе, беци. А оставете за хората, бе, жлай. Бе, пак така да е? Вие гледате на нас. Добре, микрофон е раз. Добре. Това е казала се с кой? Общо с нас, ама ти не чуваш. Не сме чули. Ваше микрофон. Тя не е фамилия. Надявам се наистина хората, които са спечели работи във вашия живот, тези стихове
от нас малко, от Господ повече, точно за това сме сложили не нещо друго, а стихово в Библията. Бъдете изобилно благословени. Това е правилният начин да се радвате в този момент. Рождество Христово е. Бъдете благословени отново. Господа благослови всички нас. Аз искам така до 9 часа всичко, със всичко да ви обичваме. Защото след 9 може да има и проверки и глобите са огромни, така че да бъде Бог благословен. Добре, ще ви почета стихове от Библията. По принцип ги четеме точно 12 часа и на следващия ден рано Христос родил, така. От този момент, този момент ще почва малко по-рано. Аз искам да се изправим всички, като четеме Словото на Бога да му даваме почет. Така, чета в Библията от Евангелието на Матея, втората глава, пише така. А като се роди Исус в Витлеем, в дните на цар Ирод, ето мъдърци от изток пристигнаха в Ерусалим и казаха къде е юдейският цар, който се родил. Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. И като чу това цар Ирод, смути се и целият Ерусалим с него. Затова събра всички народни и главни свещеници и книжници и ги разпитваше къде трябваше да се роди помазаникът. А те му казваха в Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка. И ти, Витлеме, земя Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства. Защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моя народ. Тогава Ирод повика тайно мъдърците и внимателно научи от тях времето, когато се явила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза им: идете, разпитайте внимателно за младенеца и като го намерите, известете ми, за да ида и аз да му се поклоня. А те като изслушаха царя, тръгнаха си и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря на мястото, където беше младенеца. И като видяха звездата, зарадваха се твърде много и като влязоха в къщата, видяха младенеца, майка му, Мария, и паднаха, та му се поклониха, отваряйки съгробищницата си и принесоха му дарове злато, ливан и смирна. Бог да ни благослови. И който ще дойде неделя, ще проповядваме за златото, за ливана и за смирната. Но нали, тази вечер това трябваше да прочетеме, нали, както всяка година четеме от раждането за Исус Христос и нека Господ да ни благослови. Знаете ли, казвам това, защото искам хората на Бога да бъдат благословени и да имат правилно мислене за Бога и да имат правилно убеждение за святия и самогъщия Христос. Алелуя! Сега Христос, когато да се възнесе на изпъйто, ще малко така и след това ще направим това, което трябва. Христос, когато да се възнесе, той предупреждаваше своите ученици и неговите ученици питаха, нали, Господа,
кажи ни кога ще бъде това, какъв ще бъде белегът на Твоето пришествие. И Господ казва първото, което казва, Той казва, пазете се да не ви заблуди някой, защото някои ще заблудат някои. И Той казва, пазете се да не ви заблуди някой. И след това говори за белезите, ще има глад, ще има мор, ще има трусове и ще видите, чудеса на небето горе и чудеса и знамения на земята. Но вие не отивайте след тях. Просто няма да вярвате, защото това не е Христос. Това ще бъде антихриста. И сега аз видях много такива публикации във Фейсбука, където Мария излиза от водата и всички хора се плачат и се покланят пред нея и викат. Видях и Исус на небесата, видях и колесници някакви на небесата. И това е толкова странно, това е толкова учудващо, как може това нещо, как може да стане или как може да се случи това нещо, да го видим на небето или да видим такива неща. И човек, който е буден в Словото, който обича Бога и е буден в Словото, той няма да вярва. Искам да ви казвам, че Христос не е на това небе. Христос е на третото небе. На това небе са тъмните поднебесни сили на това нечестие. И ако виждате някакви коне или колесници, това не е Господ, няма да ви го показва. Вчера па видях нещо друго, казвам ви това, за да сме наясно хора на Бога. Видяха Витленската звезда, Демек, една звезда, където изгрява и хората плачат и викат и така, не знам къде това не е, в някоя държава. И хората викат и плачат. Аз не вярвам в това. Хората, които чакат да се роди отново Христос, те вярват. Звездата дойде, когато да се роди Христос и показа пътя на мъдърците заради това. Показа пътя на мъдърците. И сега ако виждаме отново звездата, трябва да се роди Христос отново. Но той се е родил. Така че искам да ви казвам, не вярвайте в такива неща. Четете Библията, четете Словото на Бога и не вярвайте в такива неща. Къде звездата, те видяха я и почват да плачат, да викат. Еми, следваха ли звездата? Водиш ли ги тази звезда до мястото, където трябва? Значи това всичко казва Христос, че ще дойдат и ще заблудят мнозина. Но аз искам ние да не се заблуждаваме. Не вярвайте в тези неща. Един ден Библията казва, когато ще дойде Христос, всяко око ще го вижда. И нека ние да сме в такова очакване, окото ми да вижда Христос. И ако си умрял до пришествието на Христос, Той ще ни възкреси. И в миг на око ще го видим. Всичко ще го види. Малки, големи, абсолютно всички ще виждат Христос в облаците. Така че Бог не ни благослови. И така, мъдърците, казвам ви това и ще съберем нашето дарение. И аз искам Бог да благослови всички нас. Това ще бъде вашето дарение. Най-усърдното, най-правилното, защото е Рождество Христово. И ако до сега нищо не си направил за Бога, нищо не си направил за Христос, сега имаш право да го направиш, да го почиташ за цялата година от сърцето си. Но мога да казвам така, един мъдър човек може да си го мисли, да си го представи това нещо. Мъдрият човек отваря съкровищницата си. И той пада пред нозете на Христос, отваря съкровищницата си и носи дарове. Аз всяка година казвам това нещо. Те носеха злато, ливан и смирна, те са най-скъпите неща за това време, златото, ливан и смирната. И те са мъдри хора. Дадоха го пред Спасителя, пред Христос. Той беше само едно пеленаче, току-що се е родил. Какво разбира той от злато,
Какво разбира той от тези скъпоценни неща? Той нищо не разбира. Но те разбират, те знаят пред кого го правят и за кого го правят. Така че да бъде Бог благословен. Тази вече изкарай своето дарение, взимай си го и ще минава кофите, тези подноси пред вас, пешо. И вярвам да минавате и да слагате вашето, да почитате Господа и да бъдем мъдри като мъдърците, да изкарваме нашето дарение, да почитаме Спасителя, защото Той е Бог, който ни е дал сила и да изпращаме тази стара година, която е, и да посрещаме новата. Той е Бог, който ни дава силата, дава ни здраве, дава ни сила и това ще бъде нашата благодарност пред Спасителя. Нашето дарение, където ще го даваме, ще бъде нашата благодарност за цялата година, понеже е Рождество Христово, това ще бъде нашата благодарност. И в твоите мисли благодари на Господа за цялата година, за това Бог, че те пази, пази от тебе, семейството ти, децата ти, живи, здрави сме, работихме и отдаваме цялата слава на Исус Христос, понеже Бог е Бог, който ни пази. Алелуя! Добре, взимай своето дарение, ще се молим. Боже мой, в името на Твоя възлюбен Син, ние сме Ти безкрайно благодарни за това, че се роди на земята. Взе човешки образ, станал си подобен на нас и ние сме Ти благодарни за това, че дойде на земята, за да имаме спасение чрез Тебе. И аз те моля за всеки един тук на това място. Моля те за всички хора по лицето на земята. Докосни всяко сърце и доведи Твоя народ при себе си. Понеже Ти си Бог, който не желаеш смъртта на грешника, святи и самогъщи. Сега те моля, всеки дик, който държи своите финанси в ръката си, моля те да те почитаме, Господи, защото Ти си Бог, който ни даваш сила да придобиваме богатство. Ти си Бог, който ни даваш здраве, Господи. И ние те почитаме от това, святи и самогъщи Христос. Почитаме те от цялото си сърце, защото вярваме, че силата е в тебе, здравето е в тебе и благословението е при тебе, Господи. Всичко идва от тебе, за тебе и чрез тебе, Боже мой. На твоето име да бъде слава, почет и величие. Господи, моля те през тази идващата 2021, моите брати и сестри, да бъдем благословени от Тебе. Моля те, ако има дългове, моля те, благослови ни и дългове да няма, понеже Ти казваш, че Твоя народ няма да взима назаем, ще даваме, Господи, назаем. И те моля, направи ни да бъдем даващи вечни. В името на Твоя възлюбен Син, благославям всеки един тук на това място за идващата година, да бъдем благословени, да бъдем вардени, да бъдем употребени от Тебе, святи и всемогъщи. Благослови всеки дом и благослови всяко семейство, вечни Спасителю. И пожелавам на всеки един тук на това място в Твоето свято име благословена Господна година в името на Христос. Алелуя! Хайде да му даваме слава и събираме нашето дарение. Алелуя, дай своето дарение с радост, с благодарност. Благодари на Господа, когато идва подносът от Тебе. Благодари на святия и смогъщия за това, че Господ и ти е дал здраве и ти е дал сила. Но дай му цялата дружба слава. Алелуя. Благословен е Твоето име, Христос. Алелуя. Слава Христос! Ай, ама, родел, си паря.
да ни благослови. Искам да направим една молитва, така да се молим за всички вас, които сте тук. Господ да ви благослови. Искам да се моля за вас. И след това не си тръгвайте, най- ще се поздравите един на друг и има сладки, най- така че седнеме, наистина да не правим повече шум, че така, Бог да ви благослови. Служи твоята благословена ръка върху себе си. Искам да се моля за всеки един, който е тук. Алелуя! Слава Христос! Боже, аз те моля в името на Христос. Алелуя! Моля ви, Отче на славата, благослови моите брати и сестри. Всеки един, който е тук, Господи, всеки, който е сложил ръка върху себе си, моля те да бъде докоснат и да бъде благословен от Тебе, святи. Моля те, благослови всеки дом, всяко семейство, да бъде благословен от Тебе. Моля те, през тази година да имат благословена, успешна година, Господи, да пазиш всеки дом, всяко семейство, да ни пазиш от зло, от злополуки, от грехове, да ни пазиш. Моля те в името на Христос, който е Господ. Пази ни вечни в името на Христос, който е Господ. Алелуя! Алелуя! Благослови, моля те, тази вечер, ако има тук на това място болни, благослови всяка ръка, която е върху тялото на всеки един. Благослови тази ръка. Празни ръце имаме, но вярвам, че ти можеш да сложиш сила, можеш да сложиш здраве в името на Христос, святи и самолични Божи моли. Алелуя! Алелуя! Вечни, ние благославяме в Твоето име. Нека да запомни тази вечер. Нека да я запомни в името на Христос. Ние те благославяме, благославяме те, да слезне силата, да слезне здравето, сега да чувстваш Божията сила върху себе си. Алелуя! Алелуя! Дела, благослови Сара ме. Антакена радо, а не ги закрила, святи.
Благослови.